Псалми 37, стих 5. Предай на Господа пътя си и уповавай на Него, и Той ще извърши очакването ти. Господи, предавам Ти всичко, което съм и всичко, което ми предстои днес. Моят път, моите решения, всичките ми стъпки нека бъдат водени от Теб. Понякога ми е трудно да се доверя, когато не виждам ясно на къде отивам. Но днес избирам да не разчитам на своето разбиране, а да уповавам изцяло на Твоята воля. Отказвам се да контролирам нещата със своята сила и вместо това се отпускам в Твоите сигурни ръце. Извърши това, което си започнал в мен, Господи, и нека всяка му